При Тръмп, и това е сравнение, което правя с притеснение. Просто, и не само при Тръмп, ние тук не говорим просто за Тръмп като човек, обаче. Ние говорим за определен режим, който ще оцелее и след него. Нали, това, че той е очевидно ментално дебалансиран, е така, но след него има хора, които са в плен на не по-малко тежки психози, но вероятно са по-интелектуално функционални от него, което не е добра новина. Ванс е такъв пример. Сега за всички тях важи това, че света просто трябва да се управлява по техниките на домашното насилие. Изяш малко бой, за да не изядеш много. Това се случи и с Гренландия. Гренландия в някакъв смисъл, освен някакви стратегически смисли, има символен смисъл, който е много по-важен. Такъв е смисъл и на Канада. Либералният свят, свободният от обожествяване на фалическата обсесия по насилие свят не може да се защити. Той е фундаментално компрометиран. Това се опитва да докаже Тръмп. Ние можем да лапнем Канада, защото Канада не може да ни спре.